Mercury Force 120 конски сили от Mercury Marine. Почти 10 годишен двигател. Никога не е използван, случайно намерен. Да, верно е, че никога не е използван. Всяка може да се види прахоляка, маслото, но не и следи от пресечинки или нещо ударено. Това е най-слабото място на един бутуш и на един земен бордов двигател. Перката е била свалена превентивно, гайката леко навих аз сега, само за да я задържи. Превентивно казвам, за да ни изчезне. Абсолютно никакво ръбче, никакво закачане. Даже дамски черпогашник да се закачи, не мога да се скъса. Quicksilver Лазар 2. Само перката е над $500 тук в Америка. Чисто нов, 10 годишен, 120 коня Force от Mercury Marine. Аз ще ви покажа състоянието му отвътре. Един капаковата. Капаковата да масла, бензин и такива работи няма. Просто чист двигател, няма какво се лъжа. Това са му главите явно. Четирка цилиндъра. Гледам, главата е обща цяла. По бендикса и маховика мога да се разбере колко е използвам, колко пъти е пален. Вече майче му дошло време за смяна. Ека, това не е повече от 2 пъти запалвам този мотор. Само прах и оригиналната черна боя. Та, ако се занимава тук да го пръска, да го прави нов и така нататък. Пажината сигурно си лечи. Другия край. Малко също слънцето, надявам се да е добре. Главата за центровката. Това че не знам даже какво е. Вижте, даже и стикърчета, лепенките не са изгорели. На телефон 0888 941 946 ще получите по-голяма информация, по-подробна. Или на абонати на БТК 0361 Кърджали 6 2722 или 27. Как беше телефон? 6 2272, извинявам се. 6 2272 0361 кода на Кърджали. Force 120. Чисто нов двигател. Хайде да не кажем чисто нов, да кажем, че е на 10 на 15 минути. Да. Искам да ви кача.